Отворете тези много елегантни бомбони с мен. Тук има стикерче. Момента на истината. Не е момента на истината. Погледнете вие първо. Има и стикерче Жев де Брюж. Нека да видим колко видове бомбони има. Ето видовете. Моля. Аз съм в шок. Има вкусове като златна и синя фуника, детелина. Ние имаме млечна детелина тук. Много интересен печат върху бомбона. Много са бомбоните. Това ми много харесва. Това. Също така, момента на истината. Какаово зърно. Сега ще опитам този бомбон. Перфектната комбинация между тъмен шоколад с лека сипкавост, съвсем лека, толкова колко да е приятно, и лешник. Това мисля, че е лешник, някаква ядка. Това страшно много иска да го опитам. Сърцевината малко ми прилича на трюфел, докато външния слой е като шоколад. Просто е по-светъл, обаче ми беше, честно казано, прекалено сладко. Нещо с бял шоколад. Рай! Това беше толкова вкусно. Както виждате, имаше 2 слоя, не знам точно какво е, не мога да го определя, но като цяло вкусът му беше невероятен. Момента, който всички чакахме. Това вече беше истински шедьовър. Както виждате, ще го взема, има 3 слоя. Тия по-тъмните са нещо като мармелад, но в същото време е шоколадово. Т.е. като шипков мармелад, само че е с шоколадов вкус. И иначе беше феноменално. Не знам колко е струвало, защото беше подарък, но си заслужаваше. Чао!